Господин Новаков, отново рекорд, както и миналата година. Изключително кратко публично обсъждане на отчета на бюджета на община Сопот за 2020. Виждаме, че нямаше и въпроси, изказвания, мнения. Как си обяснявате отново това поведение? Вижте, аз квалификация не мога да направя кратко или такова. Публичното обсъждане на бюджета за 2020 по закон, както и госпожа Пенева каза, то се организира от председател на общинския съвет. Аз не мога да коментирам кой в какви хипотези влиза и как излиза и не мога да давам обяснения за обществото. То си има неговото право на обяснение. Предстои да влезе в комисия и към общинския съвет отчета. Все пак, разчитате ли да бъде прият като законодателен орган от общинския съвет отчета на бюджета на общината за 2020? Вижте, то дали ще се приеме или не, никой знае колко толкова важно. То по-големият проблем е, че този бюджет, както и сега действащия, не е прочетен от 90% от чиновете на общинския съвет. Там вече кое каквото реши сега, както ги нагласат нещата. Какво значение има дали ще бъде и пред или не пред, кой знае колко толкова за световната история. Но казахте, че е важно приемането на следващия бюджет за 2022. И децата знаят, че е нормално човек в семейството да знае сутрин с колко пари излиза и вечер с колко се прибира. Но за 2022 ние ще бъдем изправени към момента като законови срокове на държавна политика. Все още никой не знае каква ще бъде 3-годишната прогноза на национално ниво взаимоотношението с общините. Те имат по-важни задачи в момента. Тази прогноза, която направихте преди няколко дни, как смятате, че ще се отрази на общините, но в частност питам на община Сопот, тъй като това е основната тема, освен политическа, вече виждаме икономическа криза. Смятате ли, че ще засегне това, което се случва в страната и разпределението на средствата, бюджетите на всяка една община и кметствата? Те всички кризи са и шанс. Ако можеш всеки да работи в криза, мен нямаше му държат на работа. Но това, което мога да кажа, че предстои Коледа. Най-хубавото предстои, аз винаги го казвам. Това, което вие казахте, е много широк национален проблем. Мисленето е до утре. Както е национално ниво, ние нямаме приоритети, така и на местно ниво. И самата празна зала показва, че ние нямаме приоритети. По-общо ви отговарям. Всеки бюджет определя и политиката на съответната общност, било национална или общинска. Кое от политиките на общината, което касае местните дейности, ще откроите в отчета на този бюджет и кое ще принесете в следващия? Не, ще ви кажа директно капиталовата програма. Тя беше за 3 милиона 800 хиляди лева и там, ако човек погледне, ще си направи ясен анализ какви обществени поръчки, какви инвестиции се случват, какво е в ход да се случва и така нататък. Тоест няма дейност, която да е много важна, но това е най-отчетливото. Другото, което е така наречения дълг, който се коментира. Този отчет, и госпожа Пенева каза, е подплатен с отчет и доклад за дълга. Там спокойно може да се види какви са кредити на общината, кой ги е теглил, при какви условия ги е теглил, как са предоговорени, да не влизам в конкретика. Няма много важна дейност, но пак ви казах, аз живея с този бюджет. Ежедневно и с следващия бюджет, с предишните бюджети. Това, което искам да кажа, че за сега бюджета се прави тук, с местната общност. Колко има е втори и трети въпрос. Що няма и четвърти и пети. Но въпросът е, че имаме възможност сами си правим бюджета. Защото не го правим в канторите на частни съдебни изпълнители или в някакви други хипотези. Общината е в добро здравословно финансово състояние като стабилност. И последен въпрос, този ред на мисли. Казахте колко е важен анализа на годишния отчет за 2020, за да се приеме бюджета за следващата година. На база на това, което казвате, ще има ли средства, които може да завишите в отделните местни дейности и такива, които ще намалите във връзка с анализа на годишния за миналата година? Те нещата са много елементарни. Аз се опитам да го обяснявам от 2-3 месеца и ще го пообясним още 2-3 месеца, да на някой да разбере какво да му искам да кажем. Това е едно семейно портмоне. Ако ти харчиш 5 лева за хляб и олио и оцет, трябва да намериш откъде да ги изкараш тези 5 лева. Ако ти се дигнат цените на тези неща, трябва да намериш откъде ги изкараш. За сега това, което и ви присъствате медиите, ви благодаря. Ние казваме, че стандартите, които са за култура, спорт, така нататък, няма да бъдат дигнати за следващата година и се очува месец общо, защо не дойдеш. Защото ние не можем да планираме допълнителни приходи. Аз съм направил едно уравнение, съгласувал съм го и с кмета, което чрез дигане на данъците
как да падне ставката на общината да събере повече пари. Само там нататък общински съд и местната общност дали ще го разбере, това е втория, трети въпрос. Както всеки казва, проблема на давещи се единствено и в тяхните ръце. Ние трябва да се определим, искаме ли да бъдем давещи си или на някакво противопоставяне да живеем зле, или ще търсим по-добро развитие за града. Те нещата не са кой знае колко толкова сложни. Това е 40 от закона за публичните финанси. Кмета изготвя годишния отчет на изпълнението на бюджета за 2020 година и в срок до 31 август по входира в Общинския съвет, след което Общинския съвет трябва да го приеме. Срока е спазен по закона за публичните финанси. Изпълнение на 140 члена линия 2 от същия закон, председателя на Общинския съвет организира публичното обсъждане на годишния отчет от местната общност, като преди това оповестява на интернет страницата и на местата за информация поканата за публичното обсъждане на отчета. И в тази връзка ви зачитам покана обява с изходящ номер 199 от 18 август 2021 със следния дневен ред. Годишен отчет за изпълнението на бюджета на община Сопот за 2020 година. Докладва Диан Дойнов, кмет на община Сопот. Втора точка – информация за постъпилите становища и предложения по годишния отчет за изпълнението на бюджета на община Сопот за 2020 година. Предоставени в писмен вид в деловодство на Общински съвет до деня на провеждане на публичното обсъждане, докладва Нели Пенева, председател на Общински съвет, Сопот. И трета точка е изказване, мнение, съображение и предложение по годишния отчет за изпълнението на община Сопот за 2020 година. Поканите са изпратени на второстепенните разпоредители и на всички звена, които са неразделна част от общинския бюджет. Благодаря на всички, които присъстват тук, дори и на общинските съветници, които са отделили време за това. И преминаваме към първа точка, годишния отчет за изпълнението на бюджета за 2020 година. Господин Новаков, имате дума. Ние сме оставили по първа точка за трите информация за гражданите и за заинтересованите лица. Така че няма да продължи. Къде сте поставили? Там, където е информационните. Направили сме за гражданите и средствата за масова информация разбит, така да се каже. Това, което искам още да кажа, че в самото изготвяне на докладната записка и в годишният доклад, който за общинския дълг, хората на Сопот могат много в простен вариант да видят всичко това, което ги притеснява, което ги интересува и което могат да кажат какво е правомерно, кое е неправомерно. Като общо параметри са ясни, ясни са и отчетите за изпълнението към 31.12.2020 година. Трябва да ви кажа, че бюджета е и като отчет, и като приемане на бюджет, той се подчинява на законите, които съществуват в държавата за публичните финанси, да бъде балансиран. Хубаво е, че в Сопот доста хора знаят как да се разходва бюджета, но малко сме хората, които знаем как се осигуряват средствата за този бюджет. И това не е повечето от нея внимание на аудиторията. Друго важно, което държа да подчертая, че в 31 август Сметната палата няма така наречената проверка на този отчет за бюджета. Госпожа Пенева знае, че на 31 август Сметната палата трябва да я завършива. Добре са направени графиците в самия доклад. За мен е по-притеснително цялата тази история. Това е така наречения политически акт на общината, който е най-важното решение и ще ми бъде приятно или
не е толкова приятно, колкото ще бъде така добре да чуем различни въпроси от нашите визитно изявени съграждани. И това, което ми прави впечатление в последните 6-7 години преди това в Сопот, дали искаме да бъдем разделени, обединени. Конкретиката е тук и мисля, че и сега действащи общински съветници, които ще бъдат кандидати за такива или за кметове и така нататък, трябва да излезат пред обществото и крайно време тук да се изкажат аргументирано. Ние какво повече да кажем? По всяка една дейност аз мога да говоря, но сигурно няма да снимам 2 часа и половина 3. Факта е, че Сопот от 4 години или 3 години самостоятелно може да се прави бюджета, защото този бюджет 5 години беше правен на практика в кантората на частен съдебен изпълнител. Защото ние не знаехме местните приходи къде отиват, нито в кои параграфи и така нататък. Може би планът или отчета може и да има някаква запитайка, грешка или така нататък, но генералното е, че Сопот се придържа към така наречените правила на закона за публичните финанси. И в приходната част това, което мога да кажа, че ние независимо от кой знае колко толкова други източници, освен държавата и освен местната общност, която чрез своите данъци и чрез своите такси успява да балансира този бюджет. И в контекста на това нещо ми става обидно, че на многото дискусии, които се опитваме да проведем пред нашите съграждани, отсъства експертизата, отсъства прагматичното мислене за града, защото когато ние искаме да извършим даден разход, било да свети лампата по-добре или тротуара да бъде по-хубав, или честотата да бъде по-добра, трябва да знаем какви средства разплащаме за това нещо и така нататък. В чисто техническо изготвяне на бюджета, аз мисля, че колегата Захарев като прек, това го е свършил доста професионално и така нататък. Дали сме много лесно достъпни таблици, но за жалост и не само в Сопот, в национален мащаб, опростачването напоследък взе доста високо ниво и виждаме, че дори в националната политика има политици, които всеки ден се опитват да открият топлата вода, но може би това да се прост в модерно време е, как да кажа, вече предимство, не е недостатък. В хода на дискусиите сме тук, ще отговаряме за конкретиката, която вие ни зададете като въпроси, като присъстващи. Но това е, че малко виждаме от хората, които отговаряме за събираемостта на този бюджет, повече виждаме винаги и в новия бюджет за 2022, който се надявам, че няма да стане в края на 2022, защото там зависим от държавата, да има този дебат за Сопот, който да определим приоритетите на града и в крайна сметка да се каже от местната общност това искаме или това не искаме. Това е най-общото, което мога да кажа за бюджета. Тук е важното да се каже, че все пак се подчиняваме на законовите императиви. Много от културните клубове, спортните клубове, бюджетът дълги в Сопот, аз по гражданин още преди да бъда в администрацията и преди това като общински съветник, винаги съм ходил. Трябва да ви кажа, че в последните 5 години ние се мъчим постоянно да бъдем в диалог с съгражданите. Се получава една общност, но що търсят дебата, но що не го търсят. Аз такива грандиозни обсъждания дори на този акт не си спомням да е много. И в крайна сметка тук е момента, където трябва да се изгради концепцията, да се каже това не е похарчено, това е похарчено. Толкова трябва и този бюджет може да бъде... Няма как да правиш следващ бюджет, без да направиш анализ на този бюджет. Значи, ако сме похарчени хикс лева за всички видове дейности, култура, спорт, туризъм и така нататък, трябва, ако следващата година искаме да похарчим повече пари, да кажем откъде ще дадат средствата. Или съответно, ако не сме събрали нужните средства за издръжка на тези дейности или тези функции по бюджета, които искат. Това да видим къде е проблема. Просто отсъства дебата и аз казах, това не е местен проблем, това е национален проблем.
който като препратка на нашите съграждани ще използвам, ще госпожа Пенева ми даде думата. По-интересното е кога ще правим бюджета за 2022. Това е. И това дали сега някой ще се изкаже или ще зададе въпроса, нищо не значи. Това нещо влиза в общинския съвет. По-голямото значение на този бюджет е наистина хора, които искат да участват в местната политика, не по красота, по някакъв вид професионализъм, да застанат с имената си, да направят своята критика, своите препоръки и да предложат как да стане. И те затова бюджетите се казва един термин, мисля, че беше 3 годишна прогноза, нали, аджибат, от тук нататък какво да правим. Но за жалост и националната и местната политика, виждате напоследък на какво се подчинява, на красота, на егоизъм и така нататък. Така че аз мисля, че повече да четат самата докладна и самия доклад е безмислен. Обобщих го и съм тук и съм готов за всяка една цифра да отговоря, стига на нея или препоръка, или така нататък. Така че ви благодаря, че ви дадох. Благодаря, господин Бълг. Преминаваме към втора точка от дневния ред. В Деловодството на Общинския съвет няма постъпили мнения, съображения, становища относно годишния отчет за изпълнението на бюджета. Той беше публикуван на сайта Общинския съвет с докладната записка още на 18 август. Той наистина е разработен съгласно Закона за публичните финанси. Имал подробен доклад, текстова част, не са само таблици, за изпълнението на самия бюджет, както и годишния отчет на общинския дълг, за който спомена господин Ваня. Това е което мога да кажа от втора точка. Преминаваме към трета точка от дневния ред за изказвания по отношение на отчета от присъстващите. Ще добавя, нали, към думите на господин Новаков, че отчета ще се гледа в постоянните комисии на Общинския съвет, може би на всички постоянни комисии, подробно. Там могат наистина да присъстват и тези второстепенни разпоредители, които нямат възможност да дойдат, нямат възможност днес да дойдат. След днешното публично обсъждане ще бъде изготвен протокол, който ще бъде изпратен до общинските съветници, до кмета на общината, който ще бъде неразделна част от преписката за гледане на годишния отчет, като срока за неговото приемане е 30 септември 2020 година от Общинския съвет. Давам думата на който иска да се изкаже или да зададе въпроси към господин Новаков. Въпроси за изпълнението на или към администрацията за изпълнението на отчета. Поради изчерпване на дневния ред, закривам публичното обсъждане за